Камък пропуска очевидци. Този видеоклип показва как парче бетон се разминава на сантиметри от главата на човек по време на събаряне на сграда в Чехия. Групата от зрители си мислят, че се намират на безопасно разстояние от събарянето на сградата, когато изведнъж... Ау! Красо! О! Докато сградата се събаря, парче бетон може да бъде видяно да лети към наблюдаващите. Някои твърдят, че това е просто видеомонтаж. Ето още един видеоклип заснет от различна гледна точка. На сантиметри от смъртта. През 2011 година, по време на военно обучение в Полша, когато войниците показвали уменията си, един от тях по грешка стреля с оръжие на сантиметри разстояние от главата на друг войник пред него. На видеоклипа се вижда как шапката му пада и за щастие войник остава невредим. Изумително е как мъжът изобщо не реагира. Преследвани от мечка. На 5 юли 2014 година в Форт Макмъри, Канада, двама мъже решили да потичат, докато не попадат на черна мечка, която им прекъсва тренировката. Мечката започва да ги дебне, вероятно чакайки за точния момент да атакува. Двамата мъже се прилепват един към друг, за да изглеждат по-големи. Тактика, която изглежда, че помага да държи мечката на страна. Hey, go on your way. Come on. Good. It'll be your part from now on, okay? Keep ready. Yeah. Don't risk. Holy shit, hey. След няколко минути мечката започва да губи интерес и двамата мъже веднага започват да тичат, което не изглежда като много добра идея при такова близко разстояние. Resuming workout. Инцидент с скачане с парашут. Този видеоклип показва как по време на скачане с парашут двата самолета се сблъскват един към друг във въздуха на 3600 метра височина над Уисконсин. Крилата на един от самолетите се откача, предизвиквайки огнена експлозия. Деветимата души, включително и пилотите, успяват да избегнат смъртта. По време на интервю след инцидента те казали, че въпреки случилото се не възнамеряват да спрат екстремния спорт. Момче под влака. През пролета на 2012 година трима приятели отиват на риболов и по пътя си за вкъщи те решават да си скъсят пътя, като минат под влака, за да стигнат до града.
Двамата успяват, но третия им брат Харди изостава, след като влака потегля. Fuck. I fucking imagine you're gonna fucking die. You're underneath the fucking train. Според човека заснел събитието, приятелят му лежал отдолу близо 10 минути. Fucking awesome though. Положението наистина било напрегнато, тъй като задната част на вагона би могла да го убие. Впоследствие Харди нямал друг избор, освен да изчака за точния момент да се измъкне. What? I'm bleeding. You're bleeding? Where? This guy is fucked. Man, hey. Hey, you got time to roll out between wheels. Huh? You got time to roll out between wheels. Chuck that to me. Now, chuck it to me. Next one, not that one. No. All right, now. Hurry up, man. Oh my fuck, dude.